Самуора, това е моят последен ден на остров Корсика. Деня започна рано сутринта, вече съм на плажа Пиантарела и съм в бойна готовност. Не пълна все още, но съм с спасителна жилетка, намазала съм се с слънцезащитен крем, имам шапка, очила и това не са каяци, но навън има каяци на брега, които ме очакват. Ще взема каяк и ще се разходя по крайбрежието, защото е красиво. Нямам търпение. Това ще е първото ми качване на каяк в живота. Но водата е очарователна, спокойна. Ето, каяка влиза във водата, аз след него. Дали ще мога сама? Двоен каяк? О, да! Не знам къде трябва да стана. Разбрах. Няма ли да потъна, ако се кача първо аз? Много е яко, но все пак и морето е спокойно, затова нещата са по-лесни. Това пред мен е плажа Птис Пероне. Това са моите крачета. За сега морето е с мен. Много е хубаво, като езерце. За пръв път се качвам, както казах, на каяк, а брат ми е тренирал гребане толкова години. Но той е с кану. Ето е пещерата, втората атракция. Точно 5 минути. Тя е непосредствено след Птис Пероне. Вътре не можем да влезем с каяка, защото има скали. Предупредиха ни. Ето го плажа Спероне, Гранд Спероне, големия Сперон. Не е особено голяма плажна ивица, но като за тук е супер, бял пясък и кристална вода. Толкова е чиста водата, толкова прекрасно синя. Хубавото на каяк е, че можеш просто да спреш и да релаксираш. Но първо да достигна целта си за днес. Пещера, по-голяма от първата, която видях. Са горе, не се вижда. Я да видим. Браво! Хубава вода между тези скали. Ще направим шорткът. Има и плуващи с шноркели. Много е красиво. Много. Спестихме някакви метри. Браво! Вижда се Бонифачо и цитаделата в далечината. Там. Намествам камерата. Видя ли се цитаделата? Да. Тук водата е уникална. Вау. Отгоре е фара. Един от фаровете. Нататък има един по-стар. Те с лодка спират си където искат. Има със спасителна жилетка във водата жена. Явно не може да плува, не и пука, че е толкова дълбоко брал. Има смели хора.
Ето я, пещерата. Пещерата е много готина. Никой няма, изгоних всички с шнорхелки и съм сама. Не е дълбоко нито даже. Стъпила съм. Много е неудобно тази жилетка, но сега си почиваш. Колко е чисто, виждате си камъните долу. Няма. Ехо много. Тук е момента да се подкрепя с вода и да се качи отново на каяк. Пещерата съм. Мориха ми се ръцете. Доста уморително. Над 3 часа и половина гребане, вятър, вълни, вятър. Уморих се, да. Очаквах е по-лесно. Но е хубаво сега. На кристално чистата вода човек да релаксира. О, има вятър, има вълни. Чакам си пицата. Пицата дойде. Маргарита с шунка. Не е като в Италия. Никога. Но става с бирата. Много добре се чувствам. Бира, пица, толкова се забавлява във водата. Имаше и големи вълни. С лодките, имаше вятър. Имаше леко трудни моменти, но се справи сега. Ми трябва почивки и малко релакс. Защото после след обяд ще започне тъжната част по разгледането на къмпинга. Най-лошото е, че следващ къмпинг няма. Следва прибиране в София. Това беше с голямата палатка и къмпинга. Ще ми липсва до следващия път. Сега отивам в Бонифачо да хапна сладолед и да напазарувам подаръци. Утре ферибот. От остров Корсика до Италия. Пристанището, в което тръгнах, се нарича Порто Векио и не е много голямо. Пътувам съм с компанията Корсика Фери, която за сега ми прави добро впечатление. Ще пристигна в Ливорно, Италия. Това ще отнеме 6 часа, 240 км по вода. Много удобства има на ферибота. Басейн, който е без вода, така или иначе нямаше да го ползвам. Няколко ресторанта, има, разбира се, магазин и солариум, както го наричат. Това място, където можеш да се приличаш. Бич бар, красиво е. Ето, че най-накрая стигнах сушата и пристанището на Ливорно. С това пътешествията с фериботи за мен приключват. Край!
пътувах си, стига ми за сега. От красивия италиански град Ливорно се отправям към моя роден град София. Дългият път към дома ще е точно 1544 км, които ще взема с едно пристигане в Триест.